Фирмата изпълнител на реконструкцията на булевард Шипченски проход ще понесе най-сериозните санкции за забавянето на крайния срок на проекта. Това съобщи кмета на София Йорданка Фандъкова. Тя подчерта, че се прави всичко възможно реконструкцията да приключи до края на седмицата, но въпреки това всеки изпълнител, който се забави или извършва некачествено работата си, ще понесе санкции. Останалите обекти в столицата се ремонтират по график. Част от големите проекти вече приключихме, като успяхме да пуснем движението по булевард Прага, но ремонта на тротуарите продължава и ще продължи. Той е по-бавен. Важно беше да пуснем движението. Очаквам по план до 15 септември да бъде отворено движението по булевард Дондуко в участъка от улица Сердика до улица Раковски. След това ще бъде затворено движението от улица Раковски до булевард Васил Левски. Продължава ремонта, цялостното разширение и изграждане на булевард Монтевидео в квартал Овча купел. Успяхме да пуснем в срок булевард Овча купел, така че там движението е възстановено. Започнахме преди няколко дни разширението на булевард Тодор Каблешков, така че то ще продължи до края на тази година. И разбира се, реконструкцията на булевард Шипченски проход, заедно с улица Асен Йорданов, трябваше да приключи към вчерашния ден. Фирмата се забави чувствително, така че днес вече коментирам, аз бях на място преди малко. Ще има много сериозни санкции за фирмата, но за мен е важно да се направи качествено този ремонт, така че за съжаление ще трябва малко да се забавим. Надявам се, че ще приключим преди 15 септември. Ще бъдат максимални санкции, които са възможни, защото имаха достатъчно време да работят, а причината е във фирмата. Така че ще се съобразя с мнението на надзора, така че да може да се направи максимално качествено там. Между другото, връщахме три пъти да се направи отново тротуара, така че причината е в работата на фирмата и ще бъде санкционирана много сериозно.